И така, след като разгледахме основните серии продукти, които виждам да се разпространяват в България, производство на Франция, искам да кажа, да сложа акцента върху това, че съвременният човек има и нещо друго, което преди хората са нямали. Това са обреждащите въздействия на GSM, на компютри, повишената радиация, озоновата дупка. И тъй като съвременният човек прекарва пред компютрите поне 3-4 или повече часа на ден и пред GSM-а си, взимайки се в древните цифрички, съвременният човек е подложен на огромен риск за своето, едно от най-ценни неща, които притежаваме, за своето зрение. И затова компания Vision International People Group от една седмица, от 1 юли 2009 година, въведе на пазара нов продукт, специално профилактика за очите, Safe to See, т.е. за да виждаш добре днес, утре и винаги. Това е продукт, който намалява умората на очите, това е продукт, който засилва остротата на зрението, засилва усещането на цветовете и най-важното, профилактира от огромното количество очни заболявания, които дебнат съвременния човек. И фактите са ужасни, в света има над 40 милиона души с тежки увреждания на зрението, сред децата дори между 10 и 30% завършват училището с недобро зрение. Тоест, нашето зрение трябва да бъде сериозно пазено и това е уникална комбинация от 8 съставки, каквато на пазара, на световния пазар не съществува. Както говорих преди малко, става дума и за уникална технология, криогенно разпрашаване и уникален производител, фармацевтичен стандарт на производство. Така че аз самия пия този продукт от 1 юли, след като се появи в нашите складове. Пожелавам ви да имате винаги хубаво и перфектно зрение и да нямате проблеми с очите си.